Продължаваме с HTML5. Основното понятие в HTML5. Ще поговорим малко и за HTTP протокола, World Wide Web, какво представлява и така. Горе-долу ще карам по тази презентация, макар че имаше и доста неща, които ги няма, те ще ги смъкнем допълнително. Абревиатурата е Hypertext Markup Language. Hypertext едно време в CERN 80-те години, мисля, че е било, група учени решават да се направят система, в която да се обменят документи. Всъщност, така иначе ще го кажа, дали сте запознати за историята на HTML, набързо ще го прекараме. Идеята е било да се прехвърлят документи тогава все още нямало много компютъри, но да ги имат на дигитален вариант и да си ги обменят, защото да ходиш всеки ден да търсиш там, да ровиш някакво хранилище, вече не им е било удобно на хората, обема информация е станал много голям и затова са създали HTML. Това ще караме да обуславя структурата на документ, кое е хединг, къде има листове, кои полета, какво представляват, да се отделят, се форматира текста правилно, да може да се раздели, семантика се нарича, семантично разделение на текста и да може да се форматира по някакъв начин. Прямо да се отдели по-важните неща. В началото е нямало много тагове, между другото, били са такива. Прямо ако сте отваряли повечето книги за програмиране или въобще техническата литература, в началото припейса преди... не знам как точно беше на български. Да кажат, примерно в Bold са дадени работите, които не трябва да правите. В Italic са дадени неща, за които трябва да внимавате и така нататък. Смисъл си има нещо, някаква идея за човека, автора, да се опише неща по определен начин, да ги показва, които да са различен тип текст, като легенда нещо да се направи. Както и да. Идеята е била или преди поне изглеждал доста на Microsoft Word документ. На Microsoft Word документ. То много близко е било, дори той тогава и Word не е бил кой знае колко разли, даже не знам дали имало, но както и да. Смисъл някаква мета информация да може да се структурира и да се обособят частите от текста по определен начин, да носят определено значение. Той се състои от доста тагове, които могат да бъдат местани, в смисъл в един так може да има и други тагове. Както казах, в началото не са били много, но сега са доста. Екстенжъна .htm, което вече много рядко може да го срещнете. Това между другото е наследство от DOS. Там екстенжъните са до 3 чарактера. Докато вече по-модерните компютри това не бърка въобще. Смисъл на DOS е до 8 чарактера името и след това слагат как да го напиша направо. Ето е символ. Програм. Кажем това за програм файл на директория. Прямо е така се обясня. Там се чуеше. Едно време, не знам аз колко време не съм подкарвал DOS, но това ограничение 8 чарактера. Той се всъщност с това стават 8 и вече за това е било и HTML.
са били до 3 character екстенжените на файловете. HTML със всеки текстов редактор или IDE може да създавате, той са обикновен текст, ако спазвате синтакса, ще се върви както трябва. Или има и HTML едитори, които са, ако мислите да се занимавате професионално, това не е много лесно да използвате. Това не мога да прочета, но тук е what you see is what you get editor. Това е drag and drop. Каквото виждаш пред тебе, това е отзад. Той ти го преработва до HTML според някакви автоматизирани, някакви правила, които той се знае и накрая какво ще излезе, на никой не му е ясно. Но общо взето това, което виждате, би трябвало да е подобен код отзад, който подобен маркъп, който да визуализира това нещо, което прави. Даже няма да ви споменам, не дейте се занимава с това нещо, не е лак, си пишете на ръка. Тим Бърнакли, много сериозен човек. Той го е създал, с много екстерни започнал да си разменят документи. Идеята е било хипертекст. Хипертекст идва, че примерно една научна статия се позовавам, да кажем, на друга научна публикация. И хипертекст е било начин да се линкнат тези статии. От едната като я четеш, слагаш линк към другата статия. И това е било нещо, от което за началото всъщност е било линкове, които са били в текста, да могат като научните работници да си по този начин да си навързват нещата от публикациите, които са писали. Нали, всеки се позовава на разработка на някой друг и по този начин вкарва линк към неговата статия и така нататък. Да може по-лесно да се навигира, не да отваряш, да търсиш някъде другаде, само докато се четеш, цъкаш и направо виждаш за какво става дума. Това е била другата публикация, на която се позова сегашната, която четеш. 93-та излиза първата публична версия. 95-та се създава W3 консорциума, www консорциума, може би сте го срещали от W3 Schools, където що се този консорциум, тук всичко е описано. Не, в смисъл W3, нали може тук да срещате, не знам кой го поддържа всъщност. Сайта, но W3 консорциума всъщност описва всичките неща. Всеки так го стандартизира, излиза в YouTube. Имате ли домашно? Ще има, но няма проблем. Домашно наряд и домашно ще излиза. Така. HTML3. То идеята беше, че първите версии на HTML са били просто някакъв статичен текст. Не знам, някой ползва ли е Netscape едно време. Там е грозно, родливо и е само гарен текст, нищо повече. След това почва да се отделя презентацията в CSS. Преди нали всичко е било в HTML, но това е почнало да прави. В един момент се отделя HTML4 към CSS-а, и той се налага като стандарт отделен. Идеята тогава е била, той и сега е все още, че HTML държи информацията и нищо друго. Нито стилове, нито поведение. Единствено и само чиста информация. Форматирана там по някакъв начин.
семантично, но нищо освен това. CSS се грижи как ще изглежда, JavaScript определя някакво поведение на страницата. Вече различните версии, Extended HTML се добавят доста тагове, то е малко и смесица XML и HTML, такива къстъм тагове се добавят. 2008 почва се, може би ще ви е интересно, но сега не мога да говоря толкова по тази тема, защото е доста дълга. Може да разгледате за BrowserLogs това време. Това е когато Netscape и Internet Explorer е тази статийка, мога да прочетете. Не знам всъщност. Да, има ги описани. Internet Explorer 5.6. Да, точно за това става дума. Тогава, там набързо ще спомена, Netscape, които в момента са Mozilla, пускат своя браузър безплатно, той почва да се налага много и Microsoft решават да... Те нали са били насочени десктоп, решават, че трябва да се ориентират към web, виждат там, че е голям пазара и всъщност един от, да не казвам, единствените им продукти, които са пуснати безплатно, Internet Explorer 5.6. Така иначе не знам кой човек би сплатил да скупи такова нещо, ама такива. Го пускат и те влизат в борбата за надмощие в браузърите. Почват да чупят стандартите, да може само на техните да вървят. И така по този начин нали, убият конкуренцията. Може би все още знаете, че примерно много банки искат да имат интернет Explorer, иначе не може да ползвате тяхното банкиране и така нататък. Това е едно от последиците на тези неща. Интересна е темата. Ако искате повече информация, пишете ми допълнително, но просто е доста дълга и сега не е и основа на това, което искам да представям. Но това общо взето. След това Netscape фалират един вид и стават Mozilla Foundation, валят браузъра и след това излизат и Google в играта. Интересно е просто. Разгледайте го. Така. И основните концепции в HTML. Тагове. Тага, най-малкото парче, код, не мога точно да кажа, че е код, но да, код в HTML. Атрибута е стойностите, които пропъртите на тага, зависимост size, широчина, цвят, шрифт и така нататък, вече зависимост какъв е тага. В W3 може да разглеждате правилно всеки е описан кой какви пропъртите има, как се ползват, кои са допустимите, правилно в кои браузъри се поддържат. Тук го ползвайте справочно, също има с този символ какъв е, това са нови в HTML5 въведения, има доста на въведения и също и тези, които вече са деприкейтни. Щом е с червено, значи е деприкейтнат и малко по малко ще изчезнат тези тагове. Няма смисъл да ги ползвате повече. Така иначе и дори да ги ползвате, след няколко години се наложи да се пренапишете HTML, защото няма да го има. И правилно се пише align, какво value мога да получи top, bottom, middle, left, right, така нататък. Но той пък няма да се ползва, това е за имчето, ако е правилно. Да дадете правилно за машините, за ботовете, някакво име там, да прочете имиджа или каквото е там. Това ви е справочник. Ако са чудите някой так какво ползва или правим в WebStorm, тези неща си ги имате на готово. Примерно, ще видим неща. Даваме tab, и той ми дава source къде са намерени.
Няма да имидж, ама да кажем какво. И егър alt тага е задължително. Alt tag, make image. И правилно, това е идеята за alt tag. В момента бавна ви е връзката, на мястото на имиджа ще се зареди това описание и вече като дойде имиджа, той се зареди и така нататък. Това даже за имидж тази. И тук са описани всичките възможни атрибути, които може да ползвате в дадения атак, отстрани са всичките възможни тагове. Няма смисъл да ги учите. Хубаво е да ги прегледате, да знаете какво има като налично, в смисъл какво може да ползвате, да знаете въобще, че някои съществуват, но да ги наизостявате тези неща няма никакъв смисъл, защото информацията е прекалено голяма и другото е, че и се променя. Така че вече с HTML5 е nature, така да го кажем, вече е съзряло. Официална спецификация има, докато преди няколко години нямаше, доста неща са къса с маска, сега вече ги има нещата, повечето описани някъде и може да се ги ползвате като справочи. Начавам някакви въпроси. Значи чака домашно още. И елементи. Да, елемента е цялото парче, отваряш, затваряш так, съдържание, атрибути, абсолютно всичко е един елемент. Примерно един параграф или един имидж. Това е елемент. Така. Таговете са два вида. Отварящи и затварящи, като има някои, които примерно BR тага, който е само затварящ. Той няма атрибути, той се отваря и самичък се затваря. Няма след него къв, който да има наклонена черта и да го затваря. Това са двата типа тагове. Като има отварящ, нормално да има и затварящ, просто трябва да имате предвид, че някои тагове просто се ползват така. Един обозначава началото, другия обозначава края. Може да са нескъп, няма проблем. Атрибут. Да. Дали ще е двойни или единични кавички, няма значение, вие сте изберете, но е хубаво като ги ползвате, да ползвате само имидж. Да кажем на имидж таговете да са двойни, на стайл таговете да са единични, не е окей. Като почнете да пишете по един начин, ще и така, правилно в JavaScript решавате или с двойни кавички, или с единични кавички пишете стринговете. Няма ги нещо. Не, че няма да върви, но объркващо. Някой като тръгне да ви чете кода, вижда, че са различни, почва да се чуи сега той за какво ги е написал. Така сега на едното място са единични, другите двойни, пък са едни и същи работи, нещо. Просто консистентно да има. Иначе за компютъра или за браузъра няма никакво значение дали са единични или двойни. За хората става дума, че трябва да са консистентни. Ползват само името. Това са коментарите в HTML. Са по този начин. Отваряш питанка, човка, удивителна, към някаква питанка, тире, вътре е коментара, тире, двойно тире, затварящи.
Така се правят коментарите в HTML, не са прямо наклонена черта или наклонена черта звездичка, звездичка наклонена черта долу затвора. По този начин се правят коментарите в HTML. Не. Така. Общите атрибути на всеки един HTML елемент са ID. ID-то е, да кажете, то е уникален. ID-то винаги е уникално. ID на два тага не може да сложите. Смисъл на два елемента не може да сложите. ID-то е едно на един елемент, затова е уникално. ID. Класовете са може да се ползват, те са пак може да по сходни свойства или семантика да си направите класове, които евентуално с CSS да зададете някакви стилове и каквото си решите, просто да си ги групирате. Кажем, имате списък с лита, с list item и искате да кажем някой от тях да ги направите bold, слагате им клас, да кажем не са подредени, да кажем не са от първи до трети или от четвърти до пети или всеки четен или нещо такова, не може да ги селектирате по този начин, затова им слагате класове и казвате на този клас, този стил и се приключва. По име по типа на елемент. Казвате, искам всичките дилове да имат този стил. Всичките лита да имат този стил. Мисля, тези неща ви трябва, затова двете неща HTML и CSS върват заедно, за да може да свикнете каква е идеята да се слагат такива идентификатори, които могат да се селектират в CSS. Мисля, тези идентификатори защо се слагат в HTML, за да могат да се селектират по-лесно в CSS. Да мога по-лесно да опишете селектора, който ще ви трябва в CSS. Това малко по-нататък след малко ще говорим. Или style, но style избягвайте да го ползвате. Това е inline, смисъл направо вътре в HTML да слагате стилове, което не е правилно, валидаторите гърмят за това нещо. CSS стиловете се ползват от външен файл, се зареждат. В принцип има възможност, върви, браузърите го разбират, но не е правилно. Тази идеята на HTML да държи само информация и нищо друго. CSS държи само стиловете и нищо друго. JavaScript държи поведението и нищо друго. Това разделение се налага. Като почнат се мешат, просто става много трудно за поддръжка и за доработка и за каквото и да е. Специфичните атрибути. Да, някои от атрибутите са общи, като някои са специфични, ги има само в определен таблет. Така може да справите и custom атрибути. Прямо като Angular, в Angular там си има custom атрибути на таблет. Прямо, мисля, че беше ng-data, ng знам какво или прямо с Bootstrap не съм сигурен как беше после там. Както и да е, но за Angular правилно те използват точно custom атрибути и по този начин се закачат евентите или там поведението, логиката, селектират елементи от HTML и им закачват някакво поведение с техни custom атрибути. Правилно jQuery от друга страна пък ползва CSS селекторите, за да селектираш някой таг но да му дадеш някакво поведение, не да му дадеш стил. Ползват с CSS селектори, но не му се задава стил, но му се задава поведение с JavaScript.
Да, тъй всъщност е HDR да, може да... Да, и тези custom атрибутите не значат абсолютно нищо за браузъра. То браузъра просто ще го подмине и въобще няма му обърне внимание. Евентуално, ако ви правите някаква логика, тогава може да ги закачате. Другото е, че не е добра практика, ако не може да селектирате някой елемент, да му слагате custom атрибут. Това го ползвате, ако евентуално ползвате някой фреймворк, който го налага и си има негов стандарт как да го ползвате, както е Angular. Но ви да почнете да справите такива неща, не. То не е препоръчително. Щом сте стигнали до там да листите варианти, значи, в смисъл варианти с къстъм табове, значи нещо тотално сте объркали още от началния дизайн на приложение, щом се е стигнало до там. Нещо не е както трябва. HTML елементите, така отваряш, затваряш някакво съдържание, това е. Стана технология, демо нова правиме, няма много време. Да, основните елементи HTML тага, който е doctype HTML. Нали, това е декларацията, в смисъл този елемент е задължителен. Може да видим. Това ви казва, че ползвате HTML5. За HTML4 е един дълъг стринг, никой не може да го научи наизуст. Ако някой може, значи е прекарал голяма част от живота си писане на HTML4 или просто е old school човека. За HTML3 и за 2 са различни. Те са едни дълги стрингове, където се пише doctype и стринга. Като напишете doctype HTML, значи ползвате HTML5. Това е. И задължителните тагове са HTML, който всъщност ви обославя границите на документа. Затова е готин WebStorm, че правилно селектирам отварящи, той ми селектира и затварящи. Другия е head елемента, той държи мета тагове. Това са неща, които се пращат при заявка към браузъра. Може да сега ще покажа какво изглежда на заявка. На мен се. Айде. Какво става на мен? Inspector name of network. Network. Enter. Статус 200. Това е пуска някаква заявка към кода, към сървъра, той му казва 200 OK. Това също е тия кодовете, които връщат сървърите. Това също е наследство от едно време. 200 OK означава, че е намерен файла. И примерно 404 означава, че не е намерен, трябва да идиш в архива, стаята да се го търсиш ръчно, която е била 404 стая. Там е стария архив, където нищо не е било. Целта на аналоговата информация, така да го кажем, дигиталната не е била намерена. Отиваш в архива и се търсиш там по разходи. И правилно заявката какво представлява, какво не е върнал. Вече CSS не е върнало. И е това хедъра. Мога да го увеличим. Ето го коста. User Agent това е информация за браузъра. Едно време са ползвал да са както ви казах, от браузър лог се е почнал да се пише един код HTML, в смисъл един HTML, който да върви по определен начин на модула на... Той Chrome всъщност е няма, тогава било само Netscape. И с този User Agent са предплащали дали ползваш Internet Explorer или Netscape. В момента той праща или примерно Safari, мисля, че беше на Apple.
И по този начин се идентифицирал какъв е браузъра и според вида на браузъра е връщал различен отговор. Различен CSS, различен JavaScript или нещо такова, за да може да върви коректно. Нали, User Agent да не се чуете, какво означава? Mozilla версия 5.0, Windows NT 6.1, това е Windows 7, моя Windows, 64 битов и някаква ревизия. Gecko е Rendering Engine, който ползва Mozilla. Има няколко различни рендеринг енджини. Приема текст HTML. На английски encoding, който е gzip. Gzip е нещо като zip. В смисъл намаля пакета, който се изпраща, компресира го, за да е по-малък трафика по мрежата и някаква куки. И connection keep away, в смисъл закачил се и чака следващи, конекцията все още е жива и чака следващи заявки. Общо взето това представлява един хедър, като пуснете заявка към това, казвате дай ми той HTML, дай ми някакви CSS към него, каквото има включено и затова като пишете HTML, тук описвате това искам, той е title, правилно той е CSS, той се го намира, но тук няма CSS точно, да кажем някакъв точка CSS, някакъв скрипт, както и да. Горе-долу станахте идеята и тия неща се пращат към браузърите и да ги връщат. Не знае, че примерно char-сета и UTF-8. Мисъл, с този енкодинг се декодват символите, които са в документа. Това ще е тайтъла. Тайтъла ви е това нещо. Тук горе. Ето е тайтъл. Тайтъла на таба, което се визуализира в браузъра. Вече, каквото е описано тук, той приема HTML, прочита нещата, тия метаданни и казва 200 окей, да, намерил съм такова, къде, пани ги, в HTML им казаха това и това да дам, ти си дам чук на браузъра, той да се оправя там, да ти ги нагласа, да ти ги пърна, да ти ги подрежда, каквото иска си ги прави. Сървърче така работят. Имаш клиент, имаш сървър, той пуска заявка и той е като писмо. Мисъл, нещата, метатаговете са съдържанието на писмото, което значи нещо за сървъра и ти му го пращаш на този адрес, той ти го връща и в принцип не е само въпрос-отговор, но има и потвърждение. Примерно браузъра вика сървъра му връща някаква информация и той му казва, че е получил. И обратно. Не е само въпрос-отговор, но е 3 пъти. Може би някое друго видео така ще го направим, но начина на комуникация на мрежа въобще, как върви цялата мрежа, защото там е хубаво да ги знаете тези неща, как се комуникират устройствата и така нататък, но най-общо това е. Пращам писмо, искам това и това, имаш ли ги? Имам ги. Иначе казва нямам ги и ти връща в 404, както преди малко, като ви показах, че не може да намери индекс HTML, който е там, като ви показах за организация, като си правиш Big Pages за организация, нали не ми излезе на нищо и върна 404, не е намерен. И така. Че аз малко се отнеса, че е някакъв въпрос към мен. Добра практика се създава в сайт, но как най-добре се самия сайт. Няма един шаблон за всички сайтове. Най-добрата практика е да можеш да си ги опишеш, ако можеш с... може ли това като измерване
за добър дизайн, ако можеш с не повече от два селектора, да кажем, или един селектор, CSS селектор, да си селектнеш елемент, който искаш, а не да трябва да описваш дива, дето се намира в UL-а, дето е първи в лито, дето е в първото ли, че линка да стане червен. Нали? Това не е описателно. Правилно, ако искаш всичките червени линкове, даваш им клас. И кажеш всичките от този клас стават червени. Хвана ли идеята горе-долу? То може това е... Ако можеш, колкото по-лесно можеш да селектираш нещата от HTML-а с CSS или с JavaScript, значи толкова по-добре, значи говори добре за дизайна. То, че за семантика. Това е семантиката всъщност. Да ги отделиш по този начин и да можеш всяка част да е отделена. Такъв начин, че лесно да можеш да достъпиш, да селектираш или да обработиш по някакъв начин и така нататък. Добре. Продължаваме сега. Че аз малко се оплеснах с тия браузъри, сървъри и така нататък, но да знаете и тези неща как се случват. Така, главата, да. Това, което да говорих, вътре с стилове, скриптове, енкодинг и метадата. Правилно кой е автора и така нататък. Всичко може да се наблъска. Има доста. Пак си разгледате в W. Къде не съм сигурен, имаше ли метатабловете. Ще ви пратя някъде, имаше ги описани метатабловете, които могат да се ползват в Header, ще ви пратя да ги разгледате. Пак не трябва да ги учите, но просто да знаете кои съществуват и които са наложи нещо да го използват. Така, както и казах, doctype HTML, обосва HTML5, старите са и на стрингове, дето никой не мога да научи на език. Така, това са за форматиране на текст, strong, го прави bold, стария е B, е това. Той е deprecated, той не се ползва повече, заместен от strong. Emphasize, смисъл наклонен, subscript, superscript, смисъл отгоре-отдолу, тия са deprecated, това направим слагате хикса, underline не е всъщност. И преформатит. Преформатит е както го сложите в тага с нови редове и така нататък, всичко се излиза едно към едно. Това е както на C-Sharp, ако спомняте, в string, който подаваш пломба, стринга и както го поставиш, така се излиза. Смисъл с новите редове, с идентациите, с запетайките, нищо не бавя. Смисъл тогава се сещате как се ескейпваха правилно кавички в стринга и така нататък. Другия вариант беше с пломбата и подавате стринга. Това тегвам. Това за който е карал CSS. Добре, всичките ги минахме и C-Sharp курса. Така, най-масово ползваните A табловете. A идва от Anchor, ANCHOR, Anchor Tag. Hyperreference е хрепа, да не се чуете просто къде идват. Hyperreference от Hypertext, нали? Hypertext, Hyperreference, дет да кажа хората реци пращали статии, хипервръзка към някъде, на български. Това са задължителни атрибути, на къде води. Тайтъл не е задължителен, даже не съм сигурен да се ползва. И в между А тага, отварящия и затварящия, слагате текста, който искате да се покаже в линк. Image тага е всъщност също ползва SRC, от което е от source, къде се намира, правилно
Така, релативно се подава, ще говорим и за това, как се подават пътища и alt текста, алтернативният текст, ако не се заради имиджа, да какво напишат. И също и ботовете на Google, като обикалят сайта, нали, той не може да разпознае картинката, но знае, че това ти е логото. Като прочете лого, той се усети. Text Formatting Tags, той, който ви казах BR, който се самозатваря. В смисъл, отваря се и се затваря самичък. Това не го ползвайте за форматиране. Мисъл, ако искате да направите нов ред, не го правите с HTML. Някой бях гледал, че го беше ползвал да се отделя. Това на много от начинаещите е така грешка, правилно не може да смъкне някаква част от текста на нов ред и правилно както Марина пита, коя е добра практика. Това е добра практика. Ако правилно имаш някакъв текст и искаш да кажеш някоя част да влезе на нов ред, правилно ще оградиш с някакъв спам или в div или в нещо такова, но не ползваш такива BR таговете, това е line break. След него прекъсва каквото си писал на дадения ред и пренася на нов ред. Но това не трябва да го ползвате за форматиране на текст. Добра практика, това е пример за добра практика. Не ползваш BR за форматиране на текста, да чупиш моите редове, ако правилно искаш да кажем част от текста да се пренесе на долния ред, да може да се вижда, а не да се скрие някъде. Както и да е. External Hyperlink. Да, ето тук за хиперлинковете, как може да се подават. Единия вариант е External, направо подавате някакъв адрес, правим някой имидж, искате да си го ембеднете. Кажем е тази къщичка, даваме Inspect елемент, това вероятно сте ползвали F12 инспектора. И къде се намира къщичката? Тя пък е през CSS зададена. Горе, нещо друго. Да кажем ето image. Искам да видя къде се намира. Да. Това е адреса. Подавам в този начин, подавам му линк и той се го взима някъде от мрежата. Локално Local Hyperlink това е като сте се кое бях спорил, имаш такива неща. Да. Момент. Локалният хиперлинк е като сте дали класове или по някакъв начин може да се селектират тези неща, както тук е направено. Видях, че това е Markdown, който има поведение на HTML. Мисъл е както HTML. И правим давам на type и той има прехвърля до type. Погледнете в долния ъгъл, той ви показва адреса, само че не знам дали ще мога да зумна в същия момент да го покаже. Не, няма да стане. Просто вижте в долния ъгъл, тук, като посочите това, как е подадено с JS и това е локалният хиперлинк. Това е линк в настоящия документ. Просто да се скролне до там. Както имате съдържанието на надпис на книгата, цъкате, да кажем, примитивни типове данни и той направо линква към тази част. Направо ви скролва до тази част от книгата, както и тук е направено. Това е идеята. Линк към документ, който ползвате. Вече
href има и target. Target означава как да се зареди бланк е в нов прозорец. Target self е в същия прозорец. И така, също мога да ги погледнете, тук са описани. Не, те вече помня. Ref. И ако намерим target, е blank parent self top или към някой frame. Това са локалните хиперлинкове и релативните. Ако сте работили на DOS, ще ви е лесно да свикнете. Двете точки, седи две точки, връщаш една директория нагоре. След като си върнал една директория нагоре, влизаме в папка, която трябва да се казва 2. Това е escaping символ за шпация %20. Не може да я визуализира. Правилно, ако имате имена на файлове, чай да оформя ги път да ви покажа. Имена на файлове, които са с шпация, те не могат да... В Microsoft е окей, но в Linux имена на файлове, които са разделени, примерно от две думи е името на файла и разделен с шпация, не можеш по този начин да го достъпиш. Да напишеш шпация и още нещо, защото затова се слага и този символ %20, което е space. Да означи, че става дума за... Малко по-надолу ще говорим за HTML entities, които са точно такива сервизни, как да го кажем, символи, които дават такива неща. И всъщност към къде е линка? Една директория нагоре, там трябва да има този файл, може правилно да е в някоя папка presentation и в тази папка ще влезе, наклонената черта означава, че влиза в папката и намира този файл и го зарежда и вече текста, който ще излезе presentation. За тия схванахте ли идеята, това е малко по-нататък ще говорим и за тези, които доказахте escaping символите, които са %20, copyright символ, правилно имате в едната задача да направите. Нататък, ако имате някакви въпроси, кажете, защото както ви казах, идеята на HTML е да правите линкове. Да се линкват някакви неща. Ако нещо от тази част не ви е ясно, да обясня, защото това е едно от най-важните неща в HTML. Мърнал вратно на папка. Към се да enroll child. Това не е много видео, може. Да не умрат тези думи. Подляга бе. Ами да, това е подобно. Да, и за него стане дума, но аз съм ги правил по такова и нямам къде да покажа. Ето тук горе в уралото, стратежи. Нещо да съм мазал, да става шпация евентуално.
Няма, ако беше шпацетка, ще да е процент 20. 20. Нали, фуралът така излиза, защото ако до тук прекъсне, излиза, че е свършило и някакво друго урало се показва и не може да се оправи. Както и да е. Добре. Всичко е ясно. И така. Продължаваме нататък. Имиджи. Другото, може би второто нещо, което най-много ще правите в HTML, закачате имиджи. Source по същия начин може да е релативно. Той вече е inline, смисъл, което ви показах с диеза, няма много смисъл. Няма как да се направи, защото там важише само за документа. И другото е направо http logo.com JPEG да е пълна габарит. И ще влезе на този сайт, се дръпне логото. Out with hate. Едно време, да. Да, само момент, това не съм сигурен дали ми изчезна. Това with и hate, по принцип са CSS селектор. Трябва да се прави с CSS, но идеята да се задава with и hate в image tag, защото като се рендира страницата, да може да се задели това място за имиджа и елементите след него да могат да се подредят както трябва, защото една страница винаги почва от горния ляв ъгъл и към нея почват да се нареждат. Нали, там е идеята за дивовете, за спановете. Всичко се бута нагоре първо и след това наляво. В смисъл всичко се подрежда в това. И примерно, ако ето имидж го няма, в един момент като се зареди, той ще избута всичко нататък и това примерно ще трябва да слизат надолу и така нататък. Като предварително си задал в имидж тага широчината и височината, още дори да не е зареден имиджа, той се задели това място и останалите елементи след него ще почне да ги нарежда спрямо заетото място от елемента, на имиджа, който си дал. За да не се получи този ефект, който ви казах, като не е зареден имиджа, той седи само една... ще седи само логото, така, имиджа, това е. Но като се зареди, той се опъне, да кажем, до тук и ще избута останалите и не е окей. Това е идеята да се слага with и hate в HTML и това е допустимо само за имидж. За нищо друго не се ползва. Но ако искате да ги размеряте, да ги правите респонсив или нещо такова, тогава ползвате CSS. Embedded Images, това най-вероятно няма да трябва да го ползвате, но да го спомене. По същия начин се прави image tag, но за source се подава следното. Дата, image, PNG. B64 и някакъв 16-тичен. Да, не. Съм сигурен това всъщност, но това се свежда до бинарен код, който всъщност възпроизвежда имиджа. Прямо
Нали, знаете, че всеки файл на файловата система е всъщност единици и нули. Този код, като се интерпретира по този начин, той стига до същия изходен код, както правилно един имидж, който имате на диск, но е зададен символно. И този код, правилно, който е даден за пример тук, е нещо, може би 2 на 2 пиксела, да кажем нещо е такова, това е много малко. Ако искате голям имидж да качите по този начин, този код ще е все равно страница. Кажем, че в тази страница, тук всичко ще е пълно код, подобен такива големи малки числа. Не съм сигурен, мисля, че са 16-тични. Ма не е 16-тичен, защото има и яй. Или може така. Това почти няма го ползвате, просто ако го видите някъде да знаете, че това е бинарно, като се представя по същия начин, както бинарната презентация на имиджа, хардкод на бинарната репрезентация на имиджа. По някакъв, мисля, че е алгоритъм, нещо е такова. Не съм сигурен, затова няма да се такова. Така, те не могат да се кашират, защото всъщност нямаш имидж, който да кашираш. Ти нямаш файл, а имаш някакъв код, който се обработва, трудно да го промениш, трудно да го таковаш, не се ползва, едно време се е ползвало, може би. Не може би, но ползвал се, вече може да се прекара един имидж по мрежата, нали, идеята е било това, че текста е бил по-малък, размера на текста е бил по-малък от размера на имиджа и трафика е бил улесняван по този начин. Това само тук може да ще го чуете най-вероятно, нито ще го видите, нито ще го ползвате. Просто да знаете, че го има това нещо. Embedded image. Айде нататък. Хедингите. За хедингите важно е, че H1 може да имате само едно на страница. Не, че не може да се напишете 5, но правилното е да имате само едно. Оттам надолу H2 до H6 може да имате колкото си искате, но правилото е, че H1 е заглавието. Правилно, като скупите книга, тя има едно заглавие и много подзаглавия, които са на главите. Но не може да имаш да скупиш книга с две заглавия. Нали? Това е идея. Параграфите, не знам какво точно трябва да обяснявам тук. Това те си отделяш нещо, някакъв текст, си го отделяш по някакъв начин, както ти се решиш. Секциите div span. Другото, което мога да правите, подреден лист, OL, ordered list, и оттам идва и тази OL. И листвате нещата, които правилно на първо място Java, на второ място PHP, на трето място C++. И като му дадете type, OL, type 1, ще го направи с арабски цифри. Type A ще го направи с главни букви ABC, малко А с малки букви ABC, I е с римски големи и I с римски малки. Това е за order list. Просто може да подавате тайп на визуализацията, който подрежда елементи, които сте изброили. На order list е булет. Няма значение подредбата, просто ги изреждате. Те са disk, circle и square. Имаше един бък, не знам дали са го оправили, като напишеш диск в Firefox, не излизаше както трябваше да се смени с K накрая. Не с C накрая, но с K. И тогава работеше правилно. Това не знам дали още бачка нещо друго. Definition list имате да се ползва, правилно обясняваш някакъв термин и
Нали, термина и обяснението. Малко е по-странно като структура. Отваряте си DL tag и между него бутате DT definition термин, мисля, че беше, и definition description. Нали, оттам идва DT и DD. Не съм напълно сигурен дали беше термин, но за definition description съм почти сигурен. Нали, definition list, definition термин, definition description. И правилно HTML, markup language. Definition term CSS, language used to stylize HTML. Рендва са без булети и definition е изместен. Това е магдемо. Definition list, аз май правих някъде. Така имаше. Палатка, content publishing. Коставане. From them. Не, откъде имаше HTML list. Окей. То идентирам, че като рече. Термина, описанието. Така, дадем inspect element. Или F12 на Firefox и на Chrome. И на Internet Explorer, мисля, че беше F12, съм сигурен. Ето я давам definition листа. Така като си ги селектирате, как да ги показва. Мога да следите кое къде за къде свършва. И той самичко слага идентациите. Прямо това с CSS може да се махне, дойдат на един ред, като искате може да им направите, но кое че са HTML, ще изглежда така. Така, div tag, create logical division. Да, div е block division, някаква част, която искате да отделите. Това е блоков елемент, един правоъгълник, който заема цялата част от ляво до дясно. Без значение колко е текста в него, той заема целия ред. Не така. Deploy тема, добре, там. Той между другото на моите презентации има много хубави промечета и също. Но само даже да погледна структура и ще прекараме направо там. Идеята е много простичка. Трябва да хванете много бързо. За блоковите елементи и за inline елементи. Айде да коментираш. Така, само да го намеря бързо. Това ще са упражненията, но така имаш. В смисъл, това е лава. Да, ето. Div-те са блокови елементи. Правоъгълниците заемат всичко от началото до края. Ако приемем, че това ни е прозореца на браузъра, от края до края. Без значение колко е пълен и какво има след него. Ето, това е правилно div, и така нататък. Сложен е бордър, да може да се види откъде до къде. Така, спана е inline елемент. То е селектираш някакъв текст, който може да се пренася на няколко реда, може да е само една дума, няма никакво значение. То е някакъв как се превеше точно там, някакъв отсек. Да, като обсек. И той
проверява поведението на блоковия елемент, защото блоковия елемент, както и казах, ако се селектира от текста, който е тук, това ще е един блок, това ще е welcome, ще дойде над него, good ще дойде под него. Докато спама въобще не го интересува откъде почва, къде свършва. Това е да селектираш текст. Това е най-лесно може да разберете спама, като правилно четете нещо и да кажем някоя част от статия или от книга да хареса, хванете маркера и го подчертайте. Това ви е спам. Най-грубо казано, това прави спама. Някакъв инлайн елемент. Цел нещо от текста да го подчертайте. Това върши спам. Нали, общо взето и за това и се е ползвал, това му е идея. Вместо с маркера да драскаш, да бутнеш в един спам и да кажеш, това е важно. Inline блок е комбиниран поведение. Това много често, правилно като правите навигационното поле, ще го ползвате много често. Значи казахме, че на блока от край до край и без значение дали е стигнал до тук, се пренесе на долния ред. Това може да видим. Нали, ако това е блоков елемент, той ще стига до тук, този блок ще дойде тук. Защото той се мъчи да се качи горе, да кажем, тук имаме един div, който има само буквата А и нищо друго, но той е div и заема това място. Всичките елементи искат да се подредят в ето ъгъл, към него. Това не е 0. Приемете го като координатна система малко. Ако математически да се обясни, всичко идва на тук. Тук и всеки се бута нагоре. Нали дива, ако е така, ако той е див е тук, ето ще слезе, ще го избута надолу, защото той ще вземе до това. Нагоре повече не може да се дигне и ще го избута на мястото на това. Това обяснение не знам как ще се получава, горе-долу това е идеята. Докато като се даде inline блок, inline поведението е, че блока ще е дълъг колкото е дълъг inline елемент. И след него, ако остане място и следващия елемент може да се вмести в това място, той се качи, както казахме, казваме, че вървят така и нагоре. Той ще може да окачи нагоре и да го приравни към първия. Това е идеята на inline блока. И така, ето ги няколко дипчета, inline блок. Би трябвало да са подредени един под друг, но като се даде inline блок поведението, той взима дължината и тук приключва дива. Тук вече е inline поведение. Качва се за този блок, може този блок има място да се вмести, отива нагоре и отива наляво. Прямо той вече не може да се вмести тук, защото това място е прекалено малко за този целият блок. Затова се подрежда отдолу, няма място горе да се качи и това е подредба. И така, това се прави inline блока, ще го ползвате често, не са сложни като концепции, просто трябва да ги извършите няколко пъти, само на упражненията ще видите. И са някакви листове се правят, и това ще е общо взето за CSS. Какво друго има? И въобще споменато ли е нещо за CSS? Забелязах много. Селектор стру. Ами, то общо взето това са селекторите, които казахме Pledge, Tag. Добре, ще поговорим малко за CSS и приключвам. Искате ли да направим? И той всъщност не знам дали
ще е нужно. CSS няма толкова какво да ви обяснявам, но това са основите, които ви казах. Начин да селектираш един елемент е по неговото име, по типа на елемента, по ID и по клас. Добре, набързо ще ви кажем да е свървам какво. Дефинира стайловете на HTML елементи, ползват се селектори, които селектори вече имат пропъртита и стойността на тия пропъртита. Те правилно тук казваме, искаме всичките HTML-та, фонт сайза, размера на шрифта да е 42 пиксела и цвета, нали, color в този контекст означава цвета на текст. Background color е цвета на елемента да се смени. И цвета на текста да е жълтичък. Отварящи, затварящи. Не знам, днеска доста се замтахна, но сега ще направим това като минем и ще видим дали още ви се седи така. И да ви покажа и примерно стайлъс и да нагласим това. Не знам колко са замотайни. Така. Линква се с link tag, който е в head частта. Това е външния, в смисъл във външен файл да се качи. Той се зарежда и нещата правилно .special означава всички от клас special да имат тия стилове. Всички от клас modern имат тия стилове, всички пета имат този шрифт, размер на шрифт. И така, като се описваш, това е клас modern, това е така се селектират и се слагам. Това общо взето резултата. Не знам, за CSS общо взето това трябва, мисля, това да се говори само селектори. Какво представлява като се селектира? Това е, че има атрибут на някакво property и това property има някакво value. Property е font size, value му е 42. Селектора, това са трите начина. По клас, по ID и по тип на елемент. Друго няма как да го селектира. Или вече с inline стилове, които няма даже да ви споменавам, защото не трябва да ползвате. Направим пак някаква почивка. Не, всъщност, дайте някакви въпроси. Да, той Маринчета. Ами той това е Маринка. Янчичко, имаш някакви въпроси, казвай. Ако не, ще приключваме с записа. Така ще оставя стрима повързан малко.